И така, 7 месеца управление, премиерът Николай Денков започна своя отчет преди секунди на работата си във Фейсбук. Въпросите са ваши, отговорите от негова страна. Нека да го чуем. 9 месеца е твърде кратък период. Ние имаме програма за 18 месеца, така че е много по-добре министрите да продължат работата си, за да се опитат да изпълнят това, което са започнали с началото на правителството. Така че смени ще бъдат правени само там, където е наистина необходимо, и аз очаквам това да бъдат най-много единични случаи. Отделно, първият етап от тези преговори е между нас с Мария Габриел. Когато ние се уточним как искаме да изглежда следващия състав, или по-точно модифицирания състав, тогава отиваме при партийните лидери, за да поискаме тяхната подкрепа, защото в края на краищата трябва да се гласува в пленарна зала. Няколко въпроса за ротацията имаме и от Златина Захирова. Потвърждавате ли, че Асен Василев ще бъде вице-премиер в кабинета Габриел? И какво наложи тази смяна на плана? Вие министър на образованието ли ще бъдете? Първо, няма промяна в това, което сме договорили. Ние трябва да спазваме това, което сме договорили, а то е да бъде направена размяна между мен и Мария Габриел на премиерското и вице-премиерското място. Така че тук промяна няма. Това, което, ако си спомнете, в началото ние предлагахме, всъщност е вице-премиер втори да бъде Асен Василев. Тогава ГЕРБ не се съгласиха, сега виждаме, че те правят такова предложение. Ако държат на него, няма нищо лошо Асен Василев да бъде втори вице-премиер. Но никога не е ставало дума, никога не сме обсъждали да бъде променена договорката за началната ротация. Златина Захирова се интересува също каква ще бъде ролята на ДПС при договарянето на министрите и трябва ли и Делян Пеевски да одобри състава на Министерския съвет. Ако искаме да гласува и ДПС за това правителство, за да има по-широка подкрепа, естествено трябва да минем през разговори с ръководството на парламентарната група. А искате ли ДПС да гласува за това правителство? Колкото по-широка подкрепа, толкова по-добре, но тя не е задължителна. Нека ясно да го кажа, няма да правим компромиси с състава на Министерски съвет заради групата на ДПС. Достатъчно е мнозинството между Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС. Ако ДПС е готово да подкрепи състав, който ние смятаме за добър, това би било само допълнителна екстра, така да се каже. Един въпрос има и за ротацията в парламента. Никола Минчев или генерал Атанас Атанасов трябва да седне на председателското място? Аз нямам съмнение, че и двамата биха се справили чудесно с тази роля. Никола Минчев вече е бил председател на Народното събрание. Генерал Атанасов има огромен парламентарен опит. Това, което трябва да гледаме, какви са и другите задачи, които имаме да изпълняваме като парламентарни групи, като политици. Ето идват европейски избори, един възможен водач на листа, просто като пример го даваме, Никола Минчев. Но ако той влезе в тази роля, естествено, тя не е съвместима достатъчно с другата роля. Така че нека да се обсъдят различните задачи, които имаме да решаваме през следващите месеци, и тогава парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България ще търси най-добро развитие, което да е полезно за всички. Категорично ли е изключен варианта генерал Атанасов да бъде кандидата на ППДБ за Конституционния съд? Аз това, което мога да кажа, е, че ние трябва да продължим да търсим повече експерти, отколкото политически лица, за такива позиции като конституционен съдия. Много по-добре е това да бъдат хора, които идват с много богат опит в съдебната система и които не изглеждат силно оцветени политически, защото това е, което се очаква от тези експерти в Конституционния съд. Те трябва да бъдат политически независими, доколкото е възможно, и да бъдат с много богат опит, за да могат да решават правилно тези въпроси. Оттам това, което смятам за правилно, е не генерал Атанасов, а по-скоро лице, което идва от съдебните, от среди, оттам да бъде представен кандидат. Доколкото знам, има такъв, но нека да си мине през процедурата и да бъде представен като официална кандидатура. Има ли в това ваше изказване намигване и към ГЕРБ, които се говори, че се готвят да издигнат тясно партиен кандидат?
това си е тяхно решение. Аз не искам да коментирам техните решения. Знам как ние сме обсъждали кандидатурите при нас на лидерско ниво. Анастасия Георгиева иска да знае, цитирам, каква е играта на президента Радев с Конституцията. Има ли или няма скандал тук? Това, че президента представя пред Конституционния съд промените за оценка, няма нищо лошо. Това е нормално. Това, което обаче може да видим, са две неща. Първо, че той атакува не толкова правосъдната система, която е много важна и е добре, че бяха направени тези промени, а по-скоро ограничаването на неговите права в частта за служебното правителство. Защо? Защото тези промени бяха направени така, че да се избегне възможната злоупотреба в една парламентарна република за дълги периоди от време да има еднолично управление на президента. Това, което видяхме, е, че Конституцията в момента позволява това да се случи. Това, че той ги атакува, също е нормално. Бих казал, че няма нещо неочаквано тук. Това, което обаче е скандално, е начина, по който го прави, езика, който използва. Той е абсолютно неприемлив за президент, който по Конституция трябва да олицетворява единението на нацията. В това отношение той се държи като опозиционен лидер, а това не е ролята на президента. Ако иска да използва този език, ако иска да използва този тип атаки, нека да излезе да направи партия и с тази партия да спечели избори и да променя Конституцията. Всичко друго не съответства на позицията, която той взема в момента. Понеже президентът атакува правителството и по темата Шенген, нека минем сега към нея. България влиза в Шенген по вода и по въздух от 31 март. Петя Колева пита, какви точно ще бъдат ползите за българските граждани? Нека първо да кажа, че президентът имаше пълната възможност миналата година с неговото еднолично управление да вкара България в Шенген. И не в полушенген, а в никакъв Шенген нямаше и надежда да се случи нещо. И причината е сравнително ясна. Трябваха промени в закони, трябваше промяна в Конституцията, която беше реализирана през 23-та година. Така че президента трябва ясно да каже пред българския народ, че без редовно правителство, без редовен парламент, България нямаше как да бъде приета дори и по въздуха и по морските граници. Така че това постижение е постижение на правителство и Народното събрание, което имаме през последните 7 месеца. Така че всякакви критики от страна на президента в това отношение са некоректни. По отношение на това какви са ползите, нека да го кажем последния начин. Всеки месец десетки хиляди български граждани пътуват до Европа и обратно, защото работят там, защото роднините са им там, отиват на туризъм, отиват по някакви други причини, които всеки път трябва по 20-30 минути да стоят на опашки, защото не сме приети в Шенген. Така че от една страна това е удобство за българските граждани, които учат, работят или отиват за кратки периоди там. От друга страна това е огромно облекчение за туризма, например. Много по-лесно е да привличаш туристи, ако те знаят, че ще могат да влезат по-лесно, а няма да имат препятствия при влизане в съответната граница. Така че има какво да се каже. Разбира се, за по-голямата част от бизнеса е много важно да паднат и сухопътните граници. И точно тук Николай Трифонов иска да знае, ще получи ли тази година България дата за сухопътните граници и приемането в Шенген, или тази година ще се водят само преговорите? Първо, нека да поясня нещо, което до сега не беше казвано ясно. Австрия в преговорите, които проведохме през последните седмици, изобщо не искаше да обсъжда сухопътни граници. Така че отново наше постижение беше, че в много тежки преговори с помощта на Европейската комисия ние изискахме темата за сухопътните граници да бъде поставена в решението и там да се изиска заедно Австрия, Румъния, България, Европейската комисия да работят за преговори и за решаване на дата през 2024 година. Реалистично е да търсим решение за дата, което да бъде или в края на тази година, или в началото на следващата. За приемане? За това говоря, за приемане. Нали? Иначе преговорите трябва да започнат тази година. Лилко Лилков, истина ли е масовото вкарване на стотици хиляди бежанци от Сирия и Афганистан?
Не, това е... Какво сочат данните всъщност? Това е измислица, която беше много активно лансирана от различни политически лица, партии, защото искат да оплашат българските граждани и от друга страна искат да омаловажат това, което всъщност успяхме да постигнем след повече от 12 години. Така че нека първо отново да се поздравим за това, че имаме съществена крачка. Между другото да кажа, че е много по-лесно да осигуриш сухопътните граници, когато вече си вътре в Шенген, отколкото да гледаш отстрани и да казваш, ами аз ще искам всичко и накуп. Така че от една страна да омаловажат това постижение, от друга страна отново да възбудят страховете. Това, което знаем е, че и в момента ние спазваме Дъблинското споразумение. Ние нямаме допълнителни договорки за повече бройки. Няма такова нещо. Единственото, което сме поели като ангажимент, е да работим по-бързо, да охраняваме по-добре външните граници, да получим помощ от Европейската комисия и да работим заедно с другите европейски държави по охраната на нашите граници. Това е, което сме поели като ангажименти. Миналата година от Австрия сме получили 113 върнати бежанци, които са влезнали през България. И тая година да са 200. Това е, което можем да очакваме. Нищо общо с хилядите тиражирани в социалните мрежи. В тази връзка Наталия Колева иска да знае какво ще предприемете против дезинформацията. Според нея младежите не знаят какво са комунизъм и диктатура, а хулят демокрацията и напредък. И дезинформацията не е само български проблем, но разбира се, тук е доста лесно намира почва. Лошото е, че политическите партии от опозицията, нека да го кажа съвсем ясно, тъй като нямат позитивна насока. Всъщност от тях, ако погледнете, те не предлагат нищо особено, което да е положително, да бъде вдъхновяващо, да кажат, ето това искаме да се случи. Основното им занимание е да плашат хората. И това е един от начините да плашат хората с дезинформация. Това, което можем да направим, е първо да призовем медиите, когато представят информация, тя да бъде проверена. Журналистите, ако искат да бъдат уважавани от хората, също да проверяват информацията и да казват това, което е истина. Когато се изричат лъжи в ефира, да спират и да поискат проверка на тези лъжи, които се казват, така че да обърнат внимание, че нещо не е вярно. Очакваме контролните органи да изискат в някаква степен това да се спазва като журналистически стандарти. За съжаление, това не се случва в България. Емилиано Джеф пита, дали е необходим изричен закон, който да се бори с дезинформацията, като специално се фокусира върху руската пропаганда и нейните канали? Това, което в момента сме решили, имаме решение да създадем координационно звено към Министерски съвет за борба с дезинформацията. Това координационно звено трябва да работи заедно с европейските институции, защото те също страдат от много дезинформация. Въпроса дали да бъде създаден специален закон се обсъжда. Там са две възможностите. Или да бъде отделен закон, или да бъдат допълнени текстовете на законите, свързани с националната сигурност. Защото всъщност дезинформацията заплашва националната сигурност, когато вие плашите хората с несъществуващи опасности. Да минем сега към въпросите от живия живот. Демографската криза вълнува Татяна и Юлиан Матей. Въпросът е, какви мерки взе правителството по факторите доход и сигурност, които да насърчат раждаемостта, а младите да остават в България? Всъщност, през последните години системно работим в тази посока, започвайки и от редовното правителство миналата година, с приемането на бюджетите през последните, всъщност вече 3 години с бюджета за 24-та година. Само за тази година повишаването на минималната заплата с 20% неминуемо повишава и другите заплати. Това се знае. Видяхме, че може да има повишаване на доходите, без да фалира държавата, както ни плашеха. Ето още една дезинформация. Второ, когато се повишава минималната заплата, ние намаляваме неравенството. Един от най-големите проблеми в България не е просто по-ниските доходи, а широката ножица заедно с ниските доходи, които оставя много хора на границата на линията на бедността или под нея. Така че ние работим в тая посока да се повишат доходите, особено в ниския сегмент. Отделно имаше специфични мерки с този бюджет.
да почнем с 50% увеличение на еднократните помощи за раждането на дете, двукратните увеличения за еднократна помощ за бременните, отделно повишаване на възрастта за безплатни карти, безплатно пътуване на децата до 14 години, а не както беше до 7 години. Безплатните детски градини, които още 2022 година въведохме, плюс допълнителната програма за изграждане на детски градини, там където те липсват, плюс допълнителните средства, свързани с мерките за репродуктивно здраве. От една страна програмата от 15 милиона лева, тя е нова за България, с която младите жени, момичетата на тази възраст да могат да си направят прегледи, да видят имат ли проблеми, по които трябва да се работи колкото може по-рано. Отделно средствата за репродуктивно здраве, които са за зачеване, защото много семейства търсят това решение. Така че всичко това върви като пакет, който трябва да бъде обогатяван непрекъснато. И ние ще продължим да работим по това. Всъщност, моят план за тази година е с наближаването на края на управленската програма за 2024 година, ние да подготвим управленска програма за следващите години до края на мандата, което да бъде изключително насочена към демографските проблеми, здравеопазването, образованието, така че хората да знаят, че всичко това вече ще се движи като един пакет, който да направи живота в България по-хубав. Като казвате следващите години, имате предвид 9 месеца или 4 годишен мандат? Не, имам предвид до края на мандата. Трябва да започнем още от сега работа по управленска програма до края на този мандат. Отново Николай Трифонов се интересува, ще стане ли България част от еврозоната от 1 януари до година? В момента единственото, което ни спира, това е по-високата инфлация в България, тъй като тръгваме от по-ниски доходи. Преди няколко дни имах възможност да се срещна, макар и съвсем за кратко, с президента на Европейската централна банка, да попитам има ли нещо, което да се разглежда като специфичен проблем за България. Това, което тя ми каза, от всички работни групи, от които има информация, единствено инфлацията е това, по което трябва да работим. Тъй като България има някои специфични особености по отношение на инфлацията, с министъра на финансите обсъждаме мерки какво още бихме могли да направим активно, така че да спадне по-бързо инфлацията до нивата, които са в другите европейски държави. Нека да обърна внимание, че част от ниската инфлация в примерно западноевропейските държави идва и с по-ниски темпове на растеж. Така че част от нашата инфлация идва от по-високите доходи през последните години, които са по-високи от инфлацията и за миналата, и за 2024 година, но също така и заради наваксването, което ние имаме, и по-високия растеж, който е един от най-високите в Европейския съюз през миналата година. Близо 2%. Всъщност, единствено Министерство на финансите успя да познае какъв ще бъде растежа на българския брутен вътрешен продукт. Всички други предсказания бяха за по-ниски проценти. Оказа се, че ние по-добре познахме какво можем да направим. Можем ли да се надяваме и да разчитаме да направят изключение по този показател, както направиха за Хърватия? Може и да се случи, но ние трябва да работим така, че да си изпълним ангажимента и ако го изпълним, тогава няма да има нужда да разчитаме на никакви допълнителни договори. Йоан Вангелов иска да знае какво свършихте с корупцията в държавните предприятия. Ами, голяма част от законите, които приехме в Народното събрание, подготвени, част от тях от, между другото, от служебния министър, част от тях от редовния министър Славов, всъщност бяха свързани именно с подготовката на тази решителна промяна, която ни е необходима в борбата с корупция. Тук имам предвид и антикорупционния закон, и премахването на липсата на контрол, безотчетност на прокуратурата, и осигуряването на политическа независимост в Висшия съдебен съвет. Това са все промени, които ще дадат своя резултат, когато бъдат попълнени съответните експерти. Конкретно по отношение на министрите, нека да дам няколко примера. Министъра на младежта и спорта, например, излезе публично, обяви, 25 милиона лева бяха дадени за, не си спомням точно колко бяха, пак около 25 физкултурни салона, които се оказа, че
парите са дадени, салоните ги няма, отчетността отново е са направени договорите по такъв начин, че много трудно могат да се върнат парите. Ето пример за корупция. Документите за възможна корупция, нека да не бъда аз съдник, документите са предадени в контролните органи, прокуратурата да направят техните проверки. По отношение на Държавната консолидационна компания, още по-миналата година, 21-ва година даже, като служебен министър на икономиката, Кирил Петков даде пример с 500 милиона лева, които бяха изчезнали там, дадени за ремонти на язовири. Ремонтите не са направени, няма документи за извършена дейност или дейността, която е извършена за много по-малко и не е узаконена по съответния начин. Сегашният министър на икономиката и индустрията казва ми, допълнително са се увеличили проблемите и отново документите са дадени на прокуратурата, дадени са на контролните органи. Но разберете, министрите не са съд и прокуратура. Другите също трябва да си свършат работата и съответно министър на икономиката и на индустрията, това с което се захвана е как да стабилизира тези предприятия, връщайки пари, примерно, за правителствения комплекс 45 милиона лева, още 13 милиона лева се очаква да се върнат и връщайки заеми, които да позволят тези предприятия, които са в съответната консолидационна компания, да бъдат свободни да се развиват, а не да бъдат заложници на някакви такива финансови схеми, които в момента трябва да спасяваме като министри. Важно е това повече да не може да се случва. Ичо Попов се интересува кога ще спрем да бъдем най-евтината работна ръка. Ами, всъщност една последна статистика от Евробарометър показа, че вече не сме най-евтината работна ръка. Дълги години България беше действително на дъното и то изоставяйки значително от другите държави, но с повишаване на доходите се оказа, че ние сме изпреварили една Унгария, например, която години наред беше давана за пример какво трябва да се опитаме да постигнем. Но именно защото Унгария не е завързана към еврото, има много висока инфлация, тя е два пъти по-висока, отколкото беше инфлацията в България в последните две години, намали реалните доходи на унгарците и България вече е предпоследна. Така че ние трябва да продължим с това темпо, да повишаваме доходите, да наваксваме. Вече сме на 62% като покупателна способност. Бяхме на 50% преди 10-на години. Така че трябва да продължим с ускорени темпове да настигаме европейските държави. Но само да кажа още нещо. Най-добрият начин да наваксваме всъщност като привличаме инвеститори, които дават добре платени места. И това е един от приоритетите на нашето правителство. Трябва да имаме и подготвена работна ръка за тях. Да, но миналата година, например, имахме рекордни инвестиции, пак да кажем, с 50% повече от предишната година, близо 7 милиарда лева за чуждестранни инвеститори. Това е начина ние да повишаваме заплатите и доходите на българите в България. Георги Любомирски иска да дадете повече разяснения за плановете за строеж на детската болница и иска конкретни срокове. Всъщност, конкретни срокове има. Те бяха обявени публично. Имаше забавене, но в момента има доста ясен график. Това, което така предизвика известно напрежение, процедурата, която избрахме, и аз го смятам за правилно, да поканем външен консултант, това е Европейската инвестиционна банка, която да събере експерти, които не са лично заинтересовани и да направи преглед на това какви трябва да са отделенията в болницата, с по колко легла, образно казано, така че да сме сигурни, че по най-добрия начин ще осигурим това, което трябва да направи болницата като дейности през следващите години. Така че да сме сигурни, че не са лобистки интересите, които предопределят какъв ще бъде плана за болницата. Това задание е дадено вече към Европейска инвестиционна банка. Има срок от 7 месеца да бъде изпълнено. На базата на това, което бъде подадено, разбира се, ще участват и българските експерти, тогава ще бъде отворена и процедурата за архитектурно изпълнение, мястото вече е избрано и съответно за технически проект, който да
позволи строителството на самата болница. Това отнема време, но това е правилният начин да построим болница, която ще бъде наистина полезна, а няма да отразява едни или други интереси. Понеже много дълги години чакаме тази болница и обществото е изключително чувствително, конкретният срок тази година ли е или до година? Конкретният срок е тази година да бъде зададено, да бъде отворено поканата за архитектурно и техническо изпълнение на болницата. Росен Иванов коментира, че с въвеждането на тол системата леките автомобили плащат за поддръжката на пътищата, а всъщност товарните автомобили рушат пътищата. Той ви пита дали това е справедливо и защо толкова години държавата не си събира таксите от превозвачите, които плащат в Европа, но в България не. Първо, с въвеждането на тол системата всъщност плащат точно товарните автомобили. И това, което знаем за миналата година, е, че около 500 милиона са събраните средства точно от тол таксите. Да, трябва да бъдат повече и се опитваме да подобрим организацията, докато средствата от лични автомобили са около 300 милиона. Това, което очакваме през тази година, с повишението на таксите, което се реализира, на тол таксите, да съберем с около 200 милиона лева повече. И по този начин да продължаваме да балансираме това отношение между средства събрани от винетките и средства събрани от тол таксите. Но, разбира се, ние не можем отведнъж да вдигнем значително таксите, защото това ще натовари пък българския бизнес. Аз самия съм участвал в два пъти или три пъти в срещи с превозвачите. Те имат своите притеснения за това какъв е обхвата. Тези преговори продължават и постепенно увеличаваме приноса от тол таксите. Димитър Никодимов, какво налага основния ремонт на тунелите Правешки Ханове на магистрала Хемус? Отговорът е много прост. Те не са ремонтирани от момента, в който са построени тези тунели. Не е осъществяван основен ремонт. Те не съответстват на европейските регламенти, как трябва да изглеждат едни тунели. Така че този ремонт е дълго отлаган. Той трябва да се направи. След него ще има нова облицовка, правилното подходящо осветление, отводняване, SOS, телефони, пожарогасители и това, което се изисква в един модерен оборудван тунел. Сроковете за изпълнение са до юли тази година, 24-та, така че през лятото да бъдат отпушени тунелите и в двете посоки. Есента ще започне ремонта в обратната посока към София, докато сега се правят в посока Варна. Мария Иванова ви връща към насилието на протеста срещу Българския футболен съюз. Тя иска да знае какви са наказанията за полицаите, които са пребили невинни граждани. Това, което имам като последна информация, е, че 4 полицаи са уволнени от структурите на МВР. Други 9 полицаи са с наказание, порицание, тъй като също са или са превишили правата си, или не са осъществили контрол. Така че това е сегашната рекапитулация, която ми е подадена от министъра на вътрешните работи. Всичките всъщност са от едно единствено звено и това за мен е също притеснителен знак. Това, което казах ясно на министъра, е, че трябва да се вземат и организационни мерки, отново ясно да бъдат дефинирани на полицаите, какво могат и какво не могат. По никакъв начин не могат да осъществяват насилие над граждани, които не осъществяват насилие в обратна посока. И също и обратното трябва да кажем. По никакъв начин няма да толерираме опити от граждани да се осъществява насилие над полицаи. Това също е неприемливо. Полицаите имат своите права не само да се защитят, а съответно и да обезвредят съответните граждани, но за това трябва да има правила и всеки един полицай трябва да бъде, не просто да ги знае, той трябва да бъде трениран как се прилагат тези правила в някаква трудна обстановка. Видяхме последния случай, трагичен, отново злоупотреба изглежда с сила, които трябва да съответните органи контролни да приложат техните правила и хората, които са превишили правата, трябва да бъдат наказани по съответния начин, включително чрез отстраняване на системата на МВР.
Въпрос за поправките в Конституцията подава Емилиано Джеф. Участието на политици в избора на прокурорския съвет отговаря ли на обществените искания за промяна или увеличава риска от политически натиск в прокуратурата и използването й като инструмент срещу противници и бизнесмени? Да, аз не знам докъде повече би могъл да се увеличи политическия натиск, ако разглеждаме ситуацията досега. Нека да припомним, от една страна имаше достатъчно сигнали за политическо влияние върху прокуратурата, съчетана с пълна безотчетност и безконтролност на главния прокурор и огромни негови правомощия. И от друга страна, така сигнали за политическо влияние върху съдиите по начина, по който се конституира Висшия съдебен съвет. Така че промените, които бяха направени, от една страна осигуряват независимост при избора на съдиите и кариерното израстване, независимост при избора на Висшия съдебен съвет и така даване на повече свобода за осъществяване на неговите правомощия. От друга страна, отчетност и възможности за обществен контрол в работата на главния прокурор при намалени негови правомощия по отношение на командването, така да се каже, кариерното израстване на останалите прокурори. Така че промяната е много голяма. Сега, въпросът дали прокурора и прокурорската колегия трябва да бъде изцяло независима, той е въпрос на дискусия. Например, в много държави прокурора е част от изпълнителната власт. Примерно в Щатите ролята на главен прокурор изпълнява министъра на правосъдието. Така че не е задължително прокуратурата да бъде изцяло независима. Това, което е задължително, е прокуратурата да има отчетност, да има контрол върху работата на прокуратурата. В случая най-добрият начин този контрол да бъде осъществяван през Народното събрание, през съответните комисии и в него да бъдат включени и обществените представители, така че да се допълни обществения контрол, медийния контрол, които също имат своето място. В нашата конституция обаче прокуратурата е отделена от изпълнителната власт и е независима. И за това са подозренията дали при този сега преобладаващо политически избор на главен прокурор няма да се създаде зависимост. Това, което е заложено след промените в конституцията, е от една страна да има възможност за номинации, даже трябва номинациите да идват отстрани, от съответните гилдии, да кажем, от съдебните съвети, от тези обществени организации, които работят в тази сфера, Институт по правни инициативи. Нали? Това са организации, които са изградили техния авторитет с това, че следят темата, познават кой как се справя. А от друга страна е дадена възможност на Народното събрание да направи избора, защото кой друг може да направи избора? Ние не можем да оставим някакви неопределени структури да направят избор. Някой трябва да го направи. И от тази гледна точка Народното събрание отново е това, което е оставено да вземе това решение, при това с доста сериозно мнозинство, от 2/3 квалифицирано мнозинство, така че да не могат някакви, как да кажа, политически договорки да бъдат направени на скрито-покрито. Значи, вие от една страна имате отворена и открита процедура по номинации, след това имате изслушване в Народното събрание, след това имате изискване за 2/3 за вземане на съответното решение. Очевидно е, това е конституционно мнозинство, че трябва широко съгласие, за да бъде прият избран съответния човек. Ще ви върна сега към един въпрос, който се повтаря от месеци. Служителите на Националния статистически институт и този месец ви връщат към темата за техните заплати. Атанаска Кръстева дори ви пита, трябва ли да протестират пред Министерския съвет, за да си получат увеличението? В случая няма нужда да протестират. За увеличение на тези заплати бяха отделени първоначално 350 милиона, след това от тези 350 милиона лева в бюджета, част от тях при гласуванията в Народното събрание бяха отделени специално за висшите училища, Българската академия на науките и някои други структури, а 250 милиона са оставени точно за първостепенни разпоредители, каквито са министерствата, и второстепенни разпоредители на бюджет, такива каквито са структурите, споменати тук. Имаме вече прегледа какви са заплащанията в съответните структури. Имахме амбицията до края на 2023 година да направим система, но се оказа, че
В някои структури има доста високи допълнителни възнаграждения, така нареченото допълнително материално стимулиране. И оттам картината е малко изкривена. В някои случаи имате ниска заплата и няма допълнително заплащане, но в други имате ниска заплата и доста високо допълнително заплащане. Така че наложи да съберем допълнителна информация, която вече събираме. До края на месец март ще има решение на Министерския съвет, което не само ще балансира между различните институции каква е ситуацията, но също така ще балансира и какви са нивата в дадена институция, защото в момента също има много големи различия между младите специалисти и опитните специалисти. Някъде разликата е по-малка, на други места разликата е огромна. Това също трябва да се балансира и това е част от задачата, по която работим в момента. Енергетика сега. Владимир Чулаков иска повече подробности за договора с Боташ и задава няколко въпроса по тази тема. Докъде стигна разследването на Европейската комисия? Кога и по какъв начин ще бъде потърсена отговорност на бившия министър на енергетиката Румен Христов и на президента, който носи пряка отговорност за назначенията и политиката в отрасъла по време на служебното правителство? Първо, няма разследване, нали, нека да не така злоупотребяваме с тази дума. Действително бяха изискани документи от Европейската комисия, от дирекция конкурентоспособност, за да се провери дали договора не нарушава европейските правила. Все още нямаме обратни коментари от Европейската комисия, изчакваме ги. Но това, което знаем със сигурност, е, че за България този договор не е изгоден, защото е силно асиметричен. Отделно, че е и дългосрочен, с много сериозни ангажименти финансови за държавата, дори и да не се възползва от договора. Така че има проблем с договора. Това, което вече месеци наред продължава, са преговори, те все още продължават, между Булгаргаз, която е страна по договора, с турските партньори. Търсим начин да, така да се каже, да премахнем тази асиметрия или поне да я намалим значително, така че договорът да бъде по-изгоден и за българската държава, така както изгоден за турската държава. Все още тези преговори текат и ще видим как ще завършат. Колкото до отговорността, да, този, който е сключил този договор, е създал проблем и съответно ние не сме съдници, цялата информация е налична там, където трябва. Трябва да се види кой носи отговорност. Политическа отговорност носи президента до толкова, доколкото той е назначавал съответните хора и до толкова, доколкото този договор беше представен като някакъв огромен успех, публично, медийно, но когато се погледнат детайлите, се вижда, че всъщност това е успех, но не за България. Стела Куртева се включва с любопитен въпрос. Кой е химичният елемент, който използвате, за да отстоявате идеите и принципите си в политиката? И ви пита още дали има нещо, което бихте посъветвали вицепремиера Мария Габриел във връзка с ротацията? Да, това е интересен въпрос. Ако трябва да правя химична аналогия, винаги когато се е налагало да ръководя независимо катедра, договор, министерство, ако трябва да търся аналогия, това е с сплавите. Сплавите са едни такива химични образования, при които вземате различни метали, комбинирате ги заедно и получавате нещо, което е много по-добро като свойство, отколкото са различните метали. Нали? Затова имаме бронзова епоха, защото бронза е много по-добър, отколкото мета или калая, от които е съставен, и много други такива примери трябва да се могат да се дадат. Така че едно управление, едно правителство трябва по най-подходящия начин да събира качествата на всеки един от министрите, за да направи екип, който е много по-силен от всеки един, всяка една индивидуалност. Така че това е химичната аналогия. Колкото до съвети, аз не мисля, че трябва да давам съвети по този начин. Но това, което е важно, особено при такива смени, каквато е ротацията, е да се търси максимална приемственост, защото, както казах, вече 9 месеца е кратък период. Ние трябва да изпълним управленската си програма. Ако тепърва вкарваме нови лица, това означава нов човек, който тепърва трябва да припознае тези задачи, защото те са формулирани от тези министри, заедно с политическите сили. Така че за мен смените на министри трябва да бъдат много ограничени, само там, където действително
всички имат усещането, че би могла да се подсили съответната позиция. Между другото, вчера Бойко Борисов сравни ротацията с качването с Международната орбитална станция като сложност. Вие подобно сравнение имате ли? Да, това е добро сравнение, защото ние не можем и не трябва да затормозим работата на правителството през тези месеци. Аз действително съм, как да кажа, изненадан малко, че два месеца преди ротацията, след като целият мандат е 9 месеца, ние вече говорим само за нея, но чакайте, тези два месеца от 9, това са 25% от работата на това правителство до ротацията. Така че ние все още имаме да свършим страшно много работа през тези два месеца. Така че фокуса трябва да бъде върху работата, безпроблемния преход след това, когато Мария Габриел стане премиер. Така че трябва да бъдем внимателни. Съгласен съм, че не е лесен. Никога не сме правили този преход. Но аз съм оптимист, че можем да го направим. Затова обаче всички в командния център, ако продължим с тази аналогия, трябва да работят в една посока – скачването и продължаване на орбитата. Защото това е важно, когато скачвате една орбитална станция, тя да продължи да работи в същата посока, в която е работила и преди това. Всъщност това говорене, това жужене около ротацията пречи или мобилизира? Ами, зависи, много зависи от човека. За мен това е мобилизация. Аз казах и на министрите. Вие трябва да се докажете не пред мен, не пред вице-премиера Габриел. Вие трябва да покажете на България, че сте били полезни през тези 9 месеца. От тази страна изглежда мобилизиращо. От друга страна, разбира се, ако непрекъснато подмятат името на един или на друг министър, това е стресиращо. Така че аз мисля, че и лидерите вече го осъзнаха. Чух го това вчера от Бойко Борисов и му благодаря за това изказване. Аз самия също ще се въздържам по всякакъв начин от тези коментари, кой трябва да бъде сменен или не, защото това пречи на работата. А ще ви повлияят ли? На мен? Не. Асер Пенян се тревожи от готвените европейски промени в областта на геномните технологии. Каква всъщност е позицията на нашата страна по тази тема? Първо, факт е, че България винаги е гласувала, въздържала се, когато става дума за геномни технологии и вкарването им в аграрния сектор в България. От друга страна, трябва да обърнем внимание, че тук не става дума за класическите генномодифицирани организми, ГМО-тата, както се казват. Става дума за нещо различно. И именно държави, които са много силни в аграрния сектор, като Франция, Испания и Италия, всъщност те ги подкрепят тези новите, именно защото смятат, че са и полезни, и безопасни за развитието на селскостопанския сектор в съответните държави. Така че, може би, първо трябва да разкажем малко повече за какво става дума и тогава да се взема решение, тъй като очевидно има силен обществен и политически дебат, без да има разбиране всъщност за какво става дума. Съвсем накратко, не се променят правилата за ГМО-тата. Правилата остават същите, не са позволени или там, където са позволени в много редки случаи, те трябва да бъдат ясно указани. От друга страна, тези нови технологии позволяват да се получат организми, нали, може да бъдат растения, да кажем, които вие така или иначе можете да получите чрез селекция. Само че бихте ги получили много по-бавно. Така че тук говорим за организми, които вие бихте могли да получите с нормалните методи за селекция, но да кажем след много години, а тук с генни методи вие може да ги получите в рамките на 1-2 години. Това са новите генни технологии и за тях стои обсъждането. Разбира се, България, докато не успее да убеди хората, които участват в този дебат, ще гласува като въздържала се, тъй като ние трябва да изразяваме и мнението на нашите граждани. Същата дама пита защо се купуват скъпи американски страйкери и друга военна техника и защо правителството на Кипър плаща 500 000 евро за цял военен кораб, а нашето 12 милиона за БТР на части. Първо, БТР-ите изобщо не са на части. Тук става дума за изцяло оборудване, близо 200 БТР-а, ако така ще ги наричаме. И тези 200 БТР-а са на най-високо ниво. Това са
бойни машини, които се използват и които ще се използват много години за напред. Така че отношението, цена, ефективност, качество, това е което е взето предвид от военните, които са направили този избор. Той не е направен от политици, той е направен от военните експерти. И съответно това е част от нашите усилия да усъвременим нашата армия, защото най-големия проблем, т.е. тя има два огромни проблема. Единият е, че техниката в нея в повечето случаи е повече от 35-40 години стара. Това е техника, която не само е устаряла физически, тя е устаряла технологично, тя не може да се поддържа вече. Част от електронните структури, от това, което е използвано за тяхното производство, от много години никой не го произвежда. Ние не можем да ги ремонтираме. Така че за нас е необходима нова техника, която да бъде интегрирана с техниката на съседните държави, с Румъния, с западните държави, така че ние да бъдем част от общите усилия на НАТО за една съвременна армия. Колкото до какъв беше примера за кораб, който военен да е... кораб, колко? Половин милион евро. Няма такова нещо. Една ракета на военен кораб, една ракета само струва над половин милион евро. Нали? Може да струва няколко милиона в зависимост от качеството. Така че не знам какъв е примера, който се дава, но със сигурност няма военен кораб оборудван, който да струва под десетки и стотици милиони левове или евро, зависи за какво става дума. Между другото, България също в момента строи две фрегати, военни, също са съответните поръчки, но се строят в България. Цените са много по-сериозни, именно защото военната техника е високотехнологична. Тя струва пари. Може би да използваме отново да призовем хората да не се информират само от бомбастични постове във Фейсбук. Ето това е пример за неволна, сигурен съм, дезинформация на хората. Няма как един военен кораб да струва половин милион евро. Иван Станков пита, защо министрите нямат приемно време за граждани? Като бяхте министър на образованието и науката, вие имахте ли приемно отделно време за среща с граждани? Ако не, планирате ли да имате такова след ротацията? Това е добър въпрос. Когато бях министър на образованието и науката, всъщност там има имейл, има телефон, така че всеки, който искаше среща, можеше да се обади. Въпросът към него беше по каква тема е. И ако темата е релевантна, да съм приемал десетки хора, които са идвали и са поставили различни въпроси. За някои от тях сме намирали решение, за други не сме намирали. Или пък съответно сме ги насочвали към заместник министрите. Включително и аз много често се разхождах в Южния парк. Моя екип тогава, така в рамките на шегата, беше леко ужасен, че след всяка събота или неделя идвах с няколко срещи, които се бяха появили от хора, които ме срещаха в парка, спираха ми и казваха, имаме такъв въпрос. Разбира се, в момента в тази позиция нали, няма време да се работи по този начин. Тук е много по-обхватно всичко. Но могат да се сложат приемно време и според мен това е добър знак към хората, че кабинетите са отворени, но разбира се, по-важно е не дали има точно определено време, дали приемната е отворена, когато има важен въпрос, да може да се обсъди. Смятате ли, че увеличаването на сумите за раждане на дете трябваше да бъде в пъти? Това ви пита Димитър Иванов. И винаги дискусията около бюджета е вървяла между двете крайности. От една страна тези, които казват всяко увеличение на бюджета ще съсипе държавата, ще фалираме и всичко останало. И от другата страна тези, които казват ама ние искаме всичко да се увеличи с пъти. Това, което показахме през последните години е, че ако работят правилно приходните агенции, могат да се осигурят милиарди допълнително. Тези милиарди допълнително позволяват за добре определени политики ние да вдигаме доходите примерно с 20%, както е минималната заплата, с 50%, както беше еднократната помощ за бременност или за раждане, с съответно 11%, както е за пенсиите и приблизително толкова средно. Тоест, ние да направим възможното, без да нарушим критериите, които са много ясни. 3%, до 3% дефицит,
с съществени капиталови разходи. Отново да обърна внимание, и миналата година, и тази година ние вдигаме нивото на финансиране на капиталовите разходи над 20-30% спрямо предишните години. Въпросът е, имаме ли проекти? И понеже се оказа, че нямаме проекти, нито в общините, нито в министерствата толкова, че да използваме средствата, отпускаме сега средства, за да могат и да се направят проекти, така че да наваксаме. В този смисъл, бързам да ви задам въпроса на Даниел Стоянов. Той иска да знае кой ще следи за изпълнението на капиталовата програма на общините, която беше приета в бюджета за 2024. Например, предвижда ли се отчет на всеки 3 месеца? Това, което е направено, е, и това ясно е обяснено на всички кметове, също и в Народното събрание, че тези проекти, всичките, и на институциите, и на общините, ще бъдат качени в информационната система, която използваме за преглед на европейските средства, европейските проекти. Така че всеки един може да влезе в тази система и да види какъв е проекта, за каква сума, какво се очаква, в какви срокове да бъде извършено и какво е направено към дадения момент. Какво е извършено като дейности, какво е изплатено, какво е верифицирано, има ли наказания, защото нещо не е направено както трябва. Именно тази прозрачност позволи на Министерството на финансите със съгласието на парламентарните групи ние да отделим за първи път капиталовите разходи в такива програми. Ако това проработи по начина, по който си го представяме, със съответната прозрачност, оттам и отчетност, ние предвиждаме подобни фондове, подобни капиталови разходи да се отделят примерно за висшите училища. Така че, ето там имаме болна тема. От много години не е имало отделени капиталови разходи целеви по система за висшите училища. Ето нещо, което можем да направим. И да продължим нататък с други системи, които имат нужда от такива разходи. Културните институти, читалищата. Ето това е пример за това как могат да се изпълняват такива проекти. Продължават да идват въпроси на живо, докато говорим. Затова ви моля за... И така, министри ще бъдат сменяни, само ако с Габриел сме съгласни с дадена рокада. Това обяви премиера Денков в това излъчване във Фейсбук на въпроси на вас, уважаеми зрители, на страницата на Министерския съвет. 7 месеца управление. Много по-добре министрите да изпълнят програмите си, смята Денков. Смени ще бъдат правени само където е необходимо. Очаквам да са единични случаи. А ако ГЕРБ държат на предложението си, няма нищо лошо Асен Василев да бъде втори вицепремиер след ротацията. Още от отговорите на премиера очаквайте и в репортаж в новините. Сега отиваме към една реклама, уважаеми зрители, и следват новините.